Cel poate de strecotent am să pui dismentii să tezi, Dani. Уважаеми дами и господа, предоставяме сцената на следващите наши участници. Един клуб, който кипи буквално страстта на латино, темперамента на тангото, грацията на валса. И когато говорим за такива неща, винаги става дума за клуб по спортни танци. Клуб по спортни танци Кристал Варна! Има 35 годишна история. Един от най-големите клубове във Варна. Бих казал и в страната. Високо квалифицирани опитни треньори. В клуба се обучават танцори без възрастови ограничения. От деца на 4 години до сеньори. Състезателни двойки, соло изпълнители, формейшъни също представят в клуба. Клуб Кристал е първият клуб във Варна, който развива категорията Проам, в която учители и ученик вземат участие в състезания. Наистина са новатори в тази област. Момичета от Кристал, заповядайте, сцената е ваша. Фантастична класа, браво на вас, много сериозно.